Здравейте, добре дошли в канала ми. Аз съм Нора, а днес ще направим една бърза баница без кори и без брашно. Нали така? Да. Ако ви е интересно, останете до края на видеото и пожелавам приятно гледане. Продукти, които ще използваме, са 5 яйца, 50 грама крема сирене, около 60-70 грама рендосан кашкавал, 70-80 грама разтопено масло и около 80 грама сиренце. Започваме да смесваме всички продукти. Добре, значи сместа ни е готова. Сега за декорация отгоре ще добавим кюм. На мен лично много ми харесва на вкус. Както на домашен хляб, ако си правим, така и на тази баничка. Може съответно да добавите и също много харесвам печен сусам отгоре, може да сложите или някакви семки по ваш избор. Сега тавичката, която ще използваме, е с диаметър 27 см долу-горе, да придобиете представа за големината на баничката. Добавяме и малко сусам за пече. Така. Малко семче ще сложим ли, Еми? Да. Ето ще добавим и малко печени слънчогледови семчици. Мисля, че ще се получи добре. Нали така е? Така. Сега влиза в фурната, която е предварително загрята на 180 градуса за 20 минутки. Ето, след 20 минутки нашата баничка вече е готова. Сега ще я оставя малко да изсине и ще разрежем да видим какво се е получило. Вуаля, нашата баница без брашно и без кори е готова. Всъщност ми изглежда доста добре. Сега ще пробваме да видим как е и на вкус. Много вкусно. Добре ли? Да. Добре, айде папка.